Много нещастни хора наричат нещастието си по различен начин. Амбиция, компенсаторни механизми най-различни. Или го наричат болест. Когато човек е с когото си е нещастен, ти не го обичаш, независимо какво си мислиш. Да. Любовта е това, което дава, той скара другия да се чувства добре. Това е цялото нещо. Здравейте! Вие гледате подкаста Мета човек. Аз съм Диляна Асенова и днес ще ви срещна с една личност, която аз изключително много уважавам. Не мога да скрия вълнението си, че днес на гости в студиото ни е психотерапевтът и хипнотерапевт Иво Величков. Здравей, Иво! Благодаря за поканата, Искра. Много ти благодаря, че прие нашата покана. С теб днес ще си говорим за една от най-прекрасните и сложни теми – любовта и по-точно любовта в съвременния свят. Да акцентирам, ще си говорим за любовта. Възможно ли е всъщност любовта да изчезне? Какво се случва, ако любовта от човека изчезне? Аз бих искала да започнем разговор всъщност с нещо по-глобално. Възможно ли е да съществува цивилизация без любов и как би изглеждала тя? Хубав въпрос. Никога даже не ми е минало през ума, че може да има такъв вариант. Смятам, че точно на цивилизацията е много важна дума, защото обобщава всичко, и културата, и развитието, и историята, и абсолютно всичко. И затова аз не мога да си представя каквото и да е, какъвто и да е живот без любов. Не само човешкия живот. По принцип, аз смятам, че това е много по-широко понятие от конкретиката, нали, на мъжко-женски отношения, и смятам, че цивилизацията може да се развива и да се разкрива и да продължава само през най-плътните и най-пълноценните отношения. Те винаги са любов. Защото за мен, в моето разбиране, любовта е готовността да даваш. Някой беше казал, че когато искаш да взимаш е страст, когато искаш да даваш е любов. И смятам, че нищо не се развива без да оставяш нещо от себе си, да даваш нещо от себе си. Дето се казва, за да предадеш информацията нататък във връзката, за да имаш поколение или там произведение или творчество, без значение, ти трябва да дадеш нещо от себе си. Дали биологично, дали времето си, дали усилията си, дали понякога свободата си, дали понякога, нали, здравето си и така нататък. Така че всяко едно даване в името на това всичко да расте и да се развива около тебе, за мен е тази глобална форма на любов, за която може би, нали, започнахме разговора. Така че за мен, аз не мога да си представя цивилизация и въобще отношение без любов. Добре, какви са твоите наблюдения? Защото виждаме, примерно, моите наблюдения са, че любовта става все по-дефицитна и хората все повече избягват и да се социализират, предпочитат да се самовглобяват в себе си, което малко или много всъщност предразполага за това любовта да изчезне или поне да се трансформира и да не е така дълбока и истинска. Аз не мисля, че любовта изчезва. Не мисля, че изчезне. Смятам, че нуждата от любов винаги съществува и сега просто е много по-необходима, може би. Смятам, че сме си говорили така с приятели, че тази пропагандирана любов към себе си, саможивство и самовлюбеност всъщност не е продуктивна. Тя няма как да бъде градивна. Ние трябва... Между другото е много подходящо с името на подкаст. Нали, мета човек. Т.е. трябва да сме отвъд човека. Отвъд тези елементарни неща. Също смятам, че любовта трябва да бъде мета човека. Мета аз трябва да бъде любовта. Трябва да бъде отвъд само аза. Тази любов. Иначе самоизяждане, самовглъбяване и така нататък. В нашата съвременна култура, в която технологичният прогрес създаде условия, за която ние не бяхме готови като поколение, примерно моето поколение, за да подготви децата си за опасностите от технологичните промени, но тази технологична култура дава условия за самоизолация, за самовглъбяване, за алиенация, за отчуждаване. И в този контекст дори е още по-нужна любовта. Въпросът е, че става като че ли все по-непозната. Хората не си дават сметка какво е любовта точно. Може би. Преди тези хора, които са се изолирани в своя си свят, може би.
за които имаш предвид, предполагам. Да, и особено и с социалните мрежи. Социалните мрежи, да. Илюзията, имитацията на дълбочина, на даване на чувства, всъщност някакси залъгва, опоява мозъка и нас самите до толкова, че ние не предприемаме реални стъпки в живота, за да изживеем любовта, защото според мен любовта трябва да се изживява. Тя не може да бъде абстрактно понятие. Така че в колкото по-виртуален свят живееш, толкова по-абстрактни са понятията. Имаш ги на конкретики само в определени. Може би игри, може би предавания, може би там, с каквото занимаваш и гледаш. Ние имаме една дълбока нужда да живеем пълноценно, не виртуално. Имаме нужда да живеем конкретно, а не абстрактно. От моят поглед в моята професия за психотерапията мога да кажа, че хората, които имат психологични проблеми, много често са склонни да гледат абстрактно на живота и да се заплитат в въпроси, които нямат отговор, да се заплитат в философии и целият ресурс отива в едно вътрешно търсене, така да го кажем, в удовлетворяването на вътрешни нужди и всъщност не им остава ресурс чисто физически в ежедневието да направят тези физически неща, които ще ги накарат да се почувстват добре и съответно и физически да изживеят любовта. Не става просто на телесно ниво, но физически не трябва да живеем света. Защото докато имаме това тяло, нали, ние сме тук на тази земя. Пък моите впечатления са, че все повече хора са самотни, нещастни, нямат си партньори, намират трудности в това да се намерят подходящ партньор, подходяща среда. И съответно човек, когато е самотен, започва все повече да потъва, така да се каже, защото ти имаш свободно време в социалните мрежи, както ти каза, света може би заради социалните мрежи започва да го виждат много по-абстрактно, защото те за всичко всъщност се влияят от социалните мрежи. И пак в този контекст да те попитам, според теб какво трябва да направим ние, за да... От каква любов се нуждае всъщност една цивилизация, за да остане човешка и за да предотвратим нарастващата самота? За мен всяка цивилизация се нуждае от преживяване на любовта. Т.е. от условия да ги преживее. Т.е. от физически отношения, от физическо контактуване, общуване. Пак казвам, не става въпрос на ниво епидермис, не става въпрос за това, че ние физически трябва да сме заедно, физически трябва да усещаме другите. Не само другия, защото нали, любовта има различни мащаби и проявления и форми и така нататък. Да ограничаваме само до романтичната, нали, смисъл, много хубава тема, но просто не е само тя. Да, нали, да. Има различни видове. Така че моето мислене е такова, единственото оръжие срещу виртуалната реалност е реалната реалност. Единственото оръжие срещу илюзиите, които ни дава на удовлетвореност виртуалната реалност, е да навлезем и да преживееме физически с всичките сетива, тактилно, ако щеш, нали, света около нас, съответно отношенията. Ние пребиваваме и живеем и оцеляваме само благодарение на отношенията, само сферата на отношенията. И всички отношения всъщност според мене са как да кажа, всички отношения техния стремеж е да намерят любовта, според мен. Защото според мен, моето мислене е, че всички имаме една и съща нужда в този свят. Някой да се държи добре с нас, да усещаме, че някой има добро отношение към нас, а под една или друга форма. Това е което търсиме. Някои хора стига до извращение в това мислене. В смисъл би да те уважават. Окей, в смисъл брутално е, обаче пак нуждата е да те уважават, да има някой добро отношение към тебе, те броят за човек, да усетиш топлината. Не случайно има толкова много произведения, които описват как точно разбойните с корави сърца всъщност са разтопени от любовта и всъщност там са намерили това, което се търси и за което са грешали. Така че за мен това е важна тема, просто няма нужда да бъде нито мека, нито розова, тя навсякъде. А кое според вас убива любовта в днешните времена, в които живеем? Защото аз смятам, че тези чувства и тези емоции се трансформират спрямо външната среда и новите технологии. Кое в момента според вас прави хората да са по-малко емпатични, както всъщност
аз казвам, наговоря на вие, но ти се разбрахме. Да, както ти каза, че просто нуждата да даваш е изключително важна, за да обичаш. Това е една от формите реално на любовта. Значи, такава притча в Библията, в Евангелието дори, за една просекиня, която минал една старица, оставила една медна монета, примерно една стотинка, и един богаташ, който оставил 100 жълтици. Когато питали Христос кой оставил повече, той казва бабичката, която остави едната монетка, нали, тя остави повече, защото тя дава от своя недостиг. Богаташът е дал много по-малко, защото дава от своя излишък. Също според мен и с времето си, с емоциите, с готовността, с жертвите, които правим. Даването в виртуалния свят много често е симулация на даване. Имитация лайкове, на даване, лайкове и така нататък. Подкрепям ти, шервам ти и така нататък, всякакви така неща. Когато наистина дадеш нещо, което е в твой недостиг, когато дадеш физически времето си, когато дадеш средствата си и така нататък, тогава имаш съвсем друго преживяване, тогава по друг начин много по-богат процес е това. Той е процес, в който той минава през вътрешен конфликт, в който доброто е победило. Ние живеем във вътрешни конфликти. Много ни се иска да направим правилното нещо, много често не страх или завиждаме, или мразиме, или сме слаби, или сме неосъзнати, или сме пълни с, не знам, пороци и всякакви такива неща. И всъщност ние живеем през вътрешни конфликти. И когато дадеш от себе си, тогава доброто е победило в този вътрешен конфликт. И смятам, че всъщност любовта е победата на доброто над всички други неща, които носим в себе си, защото ние сме пълни с слабости. Да не говорим за лоши неща и пороци, но ние сме пълни немалкото с слабости и с конфликти. Любовта за мен е, да те прекъсна, но любовта за мен е, как да кажа, преживяването, емоцията, чувството, отношението, което изключва всички негативни чувства и емоции. Тоест не можеш да имаш любов и страх, не можеш да имаш любов и омраза едно време, не можеш да имаш любов и завист, те само изключват. И в този смисъл страха убива любовта, омразата убива любовта, завистта убива любовта. Аз много се радвам, че водим този разговор, за да можем много хора всъщност да осъзнаят значението на любовта и колко е важно, както ти спомена, защото ти сумяваш сложната информация да я предаваш много, много леко. Не я разбирам. Както ти спомена, че е важно в любовта не само да взимаш, защото някои хора си мислят, ето аз сега примерно ще взимам, искам да му обичат, някой ще му обича, но аз няма да давам любов, аз няма да давам нищо от себе си, няма да правя никакви жестове и си мисля, че това е здравословна любов. А всъщност е много хубаво и ще се чувстваш още по-добре, когато ти и по-пълноценно взимаш и даваш. Само едното не е достатъчно, според мен, за да човек да се чувства истински пълноценен. Определено е така. Аз имам предвид, в моята глас се върти нещо друго. Тоест, много хора често звят, какво искаш повече, аз ти давам любов, нали? Аз те обичам. Любовта е действието. Да. Любовта е в правенето. Нали? Даже и на едно чисто, нали, физическо ниво някой беше казал, любенето прави любовта. Нали? Тя не може да бъде абстрактна. Нещата. Между другото, като скоба, нали, чисто от мой случай, от практиката, и то не е един и два, те просто се припокриват, но в детайли, но общо взето са едни и същи. Става въпрос за повече за младото поколение, Z и така нататък. Когато имам близки мои, нали, момичето, което е младо момиче, 20 някакво прекрасно момиче и човек, който има отношение с някакво момче, нали, по-голямо от нея няколко години, които са 2-3 години, нали, заедно, без имане никога физически контакт. И съответно, всеки може да се представи как се чувства това момиче. Нали, по какъв начин. Ама той казва, че ме обича, но тя винаги е нещастна. Когато човека с когото си е нещастен, ти не го обичаш, независимо какво си мислиш. Да. Любовта е това, което дава, т.е. кара другия да се чувства добре. Това е цялото нещо. И всичко е в действията, в правенето, в преживяването, физическото, ежедневно. И затова е актуална темата, защото все по-успешно виртуалната реалност замества така в мозъка ни, имитира реалността. Да, аз имам същите наблюдения, точно именно за
така нареченото поколение Z и по-младите хора, при тях вече всичко е виртуална реалност, виртуални взаимоотношения, чатове, виртуална любов, без да се виждат както ти. Ще го преведем на друг език. Всичко това, че има виртуална любов, виртуални чатове, виртуални отношения и така нататък, означава липса и неумение на реални. Такива. Защото е неумение. Това, което съм забелязал и с времето, просто си дадах сметка, защото много хора ми се обаждат, нали, по различни, с проблеми понякога и така нататък, за работа. Много младите хора, поколение Z нататъка, не ми се обаждат по телефона. Те ми пишат. И когато им кажа, нека да се чуеме, нека да се видиме, нали, нещо. И тогава ще уточним, защото сме цял по-пълноценния контакт, в който ти виждаш други, усещаш го и така нататък. Голяма част от тях не продължават контакта. Ако ни пише и не поддържам просто писмена кореспонденция, докато не се видим. Не ги е страх от мене. Някакво притеснение. Да, но не от мене. Това е просто тази дистанцираност, непоемането на отговорност от контакта, който ще се създадеш. Защото когато се създадеш един контакт, ти носиш отговорност как ще протече този контакт. Дали ти ще бъдеш адекватен, дали ти ще се държиш правилно, дали ще разбереш нещата, дали ще те харесат, дали ти ще харесаш други. Всичко това носи, всяко едно ново нещо, всяка една нова среща носи потенциал и за хубави неща, и за проблеми. Но в виртуалния свят ти може много лесно да редактираш проблемите, може да блокираш, да замажеш, да сложиш филтър, направиш те неща и там лесно редактираш реалността, докато това не се отнася за реалната реалност. За тази, физическата, която преживяваме. И си давам сметка как те се чувстват неподготвени, неумели, неадекватни да комуникират близо с човека, защото най-далечното е писането. В смисъл, някой някъде ти чати, или ти пише, или ти праща имейли, или нещо друго. И там имаш много по-малко лични характеристики. Имаш лист, който имаш и буквите, нали, които четеш. В нещата нямаш тона на гласа, което е лична характеристика. Дали се притеснява човека или не. Дали му е хубаво, дали ще хареса глас. Още повече да се види, дали ще бъдете на правилната дистанция, дали ще може да така чисто физически да направите да ви е спокойно и комфортно, за да може да говорите с тези неща. Така че има склонността все по-виртуално и все по-виртуално и все по-виртуално. И за да мога примерно да започна да работя с някой човек или да правя нещо, аз си търся моето пълноценно преживяване. Аз казвам, нека да се чуем по телефон. След това ще се видим, нека да прекараме време заедно. Едно време ще една приказка, че не познаваш човек, докато не си изял един чувал сол с него. А сега имаме илюзията, че познаваме другия, защото ни е писал еди какво си, защото не сложи еди къв си емотикон. Или защото му, примерно, гледаш сторита и така нататък. Защото гледаш сторита, защото гледаш... Седиш му живота. И ако нашето поколение не е било подготвено за този свят, за това колко бързо ще навлезе технологията, тази редакция, колко бързо ще навлезе, колко опасности ще създаде пред, как да кажа, един млад мозък, нали, на едно развиващо се дете или младеж, така нататък. Сега в момента света трябва да е наясно с тези неща. Трябва да е наясно, че вече си е поиграл с играчката, нали, видял е тя докъде може да навреди, докъде да е играчка и докъде да бъде опасност на нещата и трябва наистина много по-отговорно отношение и от семейството, и от възпитателните органи, и образователните органи, училища, от държавата и от обществото като цяло. Ние трябва да имаме една цялостна политика и мислене за справяне с всичките пороци на общество. Те са обществени пороци, те са масови пороци. По същия начин, както да кажем зависимости като наркотици, като алкохол. Естествено, те развалят и личността, и семейство, и обществото. Нали? Те вредят на всички нива. Не може да пренебрегваме дигиталната зависимост. Тя е зависимост. Да, и особено според мен при по-младите. Да, всъщност аз съм от така наречените деца на 90-те години, но на мен ми прави впечатление, че моето поколение и поколенията преди мен повече държат, така да се каже, на социализацията, на взаимоотношенията, на личното виждане, докато сестра ми, примерно, тя е на 15 години и виждам нейният свят какъв е. При тях всичко е чатове. И както ти казваш, ако следваме тази логика, че ти когато само си чатиш, избягваш личния контакт, въобще виждането, избягваш дори едно обикновено обаждане по телефона да чуеш гласа, интонацията на другия,
ти всъщност не можеш да усетиш нито любовта, нито никакви такива емоции. И съответно в тази връзка да те попитам, тъй като това е новото поколение, също това е което идва в момента. Технологичното поколение, социалните мрежи, дефицитната любов, според мен, какво все пак би се случило с един човек, ако той, възможно ли въобще да не обича, и какво би се случило с него, ако дълго време му липсва любов и не изпитва любов? Според мен би бил нещастен по неговия си конкретен начин, спрямо начин на живот. Или може би той няма да осъзнае, че е нещастен, защото... Не, както и щастливия човек не си дава сметка, че е щастлив. Може би. Просто защото това е естественото му състояние. Тоест, ако трябва да сме благодарни за мен, когато имаме хубави неща в живота и хубави отношения и човек ни дава, но няма един човек, който е завършен, който е щастлив, той е спокоен, той е в покой, на съзнание, той е в спокой, такъв смисъл, че няма вътрешни конфликти. И съответно няма нужда да компенсира постоянно така, аз вижте колко съм щастлив, защото това е другият тренд, който го има, нали, в социалните мрежи, да покажем колко сме щастливи. Ние сме на най-красивите места, ние сме най-усмихнатите, ние имаме най-много приятели, ние въобще живота ни е цветя и рози. Нали, смисъл, това е свръхкомпенсация, ако ти непрекъснато демонстрираш щастието. Щастието обича тишината. Така е. Винаги е така. Тъй като просто нямаш нужда от нищо. Моето мислене, моето собствено лично определение за мен за щастието е, че щастието е когато нямаш нужда от нищо друго. Това е щастието. И съответно нямаш нужда и да го демонстрираш. Да. Така че по същия начин, както много нещастни хора наричат нещастието си по различен начин. Амбиция, компенсаторни механизми има най-различни. Или го наричат болест. Нали? Смисъл не, просто в момента имам фобия и затова, нали, не ми върви живота. Всъщност това, което емпирично доказал живота и света, е, че ако ние имаме в себе си любовта, преживяваме и получаваме, всъщност всички други неща са на втори план. Независимо дали става въпрос за проблеми с здравето, за проблеми с бизнеса, ако щеш, нали, с ежедневието, с ситуации и обстоятелства. Да, аз се забелязвам, между другото, както ти каза, че има много хора, които за тях щастието е примерно успеха, материалните придобивки. Те го наричат. Те дават такова название на щастието. Да. То не може да бъде, според мен, щастието, както и любовта, не може да бъде еднопластова. Тоест, нали, аз съм много щастлив, защото ми върви бизнеса. Не, е смисъл важно, кое не ти върви. И ако нещо друго не ти върви, защото една верига се къса, където е слабо едното звено. Една верига може да има 10 или 100 или 1000 звена, с които са свързани. И те всички могат да са много здрави, но едно, ако е слабо, то се къса цялата верига. Нещата. И всъщност смятам, че аз няма да изхъбим тази думичка, нали, любовта и щастието. Всъщност са един вид критерии, че що годе се движиш нормално и правилно през живота и имаш правилно отношение с света, с хората около тебе, с теб самия. Защото отношенията с нас самите са важни, но според мен не в този аспект. Ти си най-важното, обича себе си, така нататък. Отношенията с нас са важни, ако може да развиеме смирение, ако може да развиеме скромност, ако може да развиеме знание, къде са ни уменията, ако може да развиеме отношение с себе си, да развием дисциплина, за да може да постигнем това, което ни е заложено. Според мен това са отношенията с себе си. Просто така да стоиш и да се любуваш, нали, защото Вселената те създава, нали, на този свят като най-важното нещо, според мен рано или късно е поведение, което е обречено на разочарование лично. Да, и вероятно на някаква форма на нещастие и дълбока самота. Да, липса, нещастието е липса на нещо. Сократ още преди 2300-400 години е казал, че щастието е когато няма излишък и когато няма недостиг. Тоест, трябва да видим кое не е в повече, кое не е в по-малко. Ми прави впечатление, примерно, мои приятелки, пък и други поколения, не само хората, които са около 30-40,
претърпяли се някъде някакви дълбоки разочарования и решават да се, в момента много модерно, между другото, еманципацията при жените, да казват си, аз сега ще работя, мъже не ми трябва. Че това е едно стъпало назад, според мен. В момента екстремизма в еманципация, този радикалния феминизъм, нали, който се развива, вече успя да покаже своята несъстоятелност и много жени, колкото по-радикален става феминизма, защото еманципацията не е жената отгоре, еманципацията да са равни. Нали? Да, равенство. Еманципацията е равенство, нали, но тя се изражда в радикален феминизъм, който отнема женското на жената. Нали, една жена без женско не е жена, съответно. Да. С кого да е равна и кой да е равен с някого. Но точно този екстремизъм радикален може би събужда тези дълбоко вкоренени земни инстинкти на жената, която все повече жени започват да бягат от този радикален феминизъм, тъй като виждат, че те ги прави по-скоро нещастни, отколкото дава нещо. Да, и ми отнема от женствеността. Те, нали, много е популярно да се говори мъжка и женска енергия, но те наистина стават по-така мъжкарани и някакси няма тази женственост, тази елегантност, тази мекота, като една жена обикновено притежава. Естествено. Ние нямаме полза да сме еднакви. Мъжете и жените. Ние затова сме създадени да сме различни. Не трябва да сме различни. Това е богатството в различието. Богатството не е в уеднаквяването. И всички глобални тенденции от последните 20 на години, повече, нали, но да кажем последните 20 години се забелязват всичките глобални тенденции за унифициране на човека и на света. Те са по-скоро технологично, те не отговарят на човешката природа. Да, и какво все пак, да се върнем на основната тема, какво все пак би се случило с човек, ако той загуби любовта или примерно е претърпял някакво разочарование, загубил съпруга и си е казал, аз повече не мога да обичам или нещо в мен се е пречупило. Какво би се случило с него и как той може да се върне обратно към това да изпитва любов или да иска всъщност вече да започне да изпитва любов и тези чувства? Не знам доколко отговорно сетих за един много прекрасен филм, той излезе 90-те години, 94-та, казва се Дон Хуан де Марко, тук преводом на български беше Новия Дон Жуан. С Джони Деп и Марлон Брандо и Фей Дънуей, смисъл. Да, всъщност съм го гледала. Прекрасен филм. Сюжета, естествено, няма го разказваме, но героя на Джони Деп, който беше един съвременен Дон Жуан, нали, беше много важно, че не е Казанова Дон Жуан. Това са много различни типажи, нали, като подход, нали, към нещата. И той казваше, има 4 важни въпроса в живота. За какво живееме, за какво умираме, какво е свято и от какво е направен духа. Казва, отговорите на тези 4 въпроса е един. Това е любовта. За какво живееме, за какво умираме, кое е свято, от какво е направен духа. Така че ние не можем да... Ние винаги живеем и сме в, в орбитата на любовта. Понякога просто сме затворени за нея. И това може да бъде от мъка, може да бъде от преживяване, от обстоятелство, от загуба, от най-различни неща. И нашата нужда и търсене. Вече спрямо характера си човек ще се промени. При един ще стане едно, при друг. Един ще стане още по-злобен, друг ще стане още по-милостив, трети ще стане, нали, смисъл, в екстремните ситуации показва твоята дълбочина. Тоест, един от основните философски и психологически въпроси е дали екстремните ситуации ще направят един човек по-добър или по-лош. Екстремните ситуации просто правят екстремно това, което носиш повече в себе си. Може да станеш много по-добър, ако си добър, много по-лош, ако си лош. Той се избива това, което е на повърхността, което всъщност, нали, носиш, избива на повърхността. И в този смисъл загубата, липсата на любов, страданието, омразата, страха, всички тези неща при различните хора по различен начин ще се проявят, по различен начин ще продължи живота им. Ние сме различни, нали, но имаме едни и същи нужди. Тоест при всеки би било строго индивидуално. Някой ще се затвори, друг напротив ще трябва да компенсира, някой ще стане проповедник на това, че няма любов или че тя е... сещам се тук за едни... Как да кажа... напълнихме се с гурута, нали, смисъл. Местни, нали, всякакви общо... Лайф коучове, гурута, да. Смисъл... В момента, в който опаковаш, нали, едно нещо с няколко думички, там енергия, дух, всякакви такива неща. Но както е,
Та срещам за едни тук псевдогурута, дето проповядват само любов и всякакви такива неща, но понеже, да кажем, личните им животи са доста ограничени, доста, как да кажа, неуспешни в тая област, съответно те се опитват да захаросат нещата, така че да се продават. Тоест, говорим само за вселенска любов, само за божествена любов, само за някаква друга любов. Не, ти ако нямаш в живота си, в ежедневието, вкъщи, ако я нямаш и в ежедневието си, с най-близките си хора, всичко друго е компенсация. Ницше има една глава в тъй рече Заратустра, която нарича презрителите на плътта. Нали? Жалка работа ни. Нали? Ние си поговорихме с теб за еманципацията и за бързаното ежедневие на хората, хаоса, технологиите. Всеки иска да се реализира, преследва някакви цели и в тази връзка бих искала да засегнем темата за децата. Съответно много деца поверяват на детегледачки и така нататък. Според теб, ако едно дете не е обичано или му липсва любов в най-ранна детска възраст, тъй като според мен първите 7 години, колкото и клиширано да е, са едни от най-важните години, когато детето всъщност се изформира представите за околния свят, за любовта, за емоции, за всичко. И ако едно дете не е обичано или не се е чувствало обичано, в какъв възрастен ще се превърне? Какво ще се формира в него? Ние сме продукт на страшно много как да кажа, сюжети в живота ни. Страшно много минало, страшно много взаимовръзки, страшно много възможности, които идват. Ние сме продукт на миналото, настоящето, ако щеш и на бъдещето, което е формирано като визия, наша визия на базата на миналото. Тоест, нашето минало определя нашата визия за бъдещето. Нещата. Не е заготвено, това не е по никакъв начин предопределено, но оказва влияние. Така че трябва да внимаваме как възприемем миналото си, за да може да има правилно възприемане за бъдещето си. В съвременната психология, особено в психотерапията, за съжаление, така е залегнал модела как ние сме роби на миналото си. Тоест, ние сме предопределени от миналото, защото ако сме живели така, тогава еди какво ще се случи. Ако сме живели така, еди какво ще се случи, носим еди какви са неща. Не, и в миналото и бъдещето има потенциал, но основната концепция в психотерапията е, че няма значение какво се е случило, важно как приемаш това, което се е случило. Тоест не е важна травматичната ситуация, травматичното отношение към ситуацията. Няма травматична ситуация, травматично отношение към ситуацията. Тоест няма нищо необратимо. Няма нищо необратимо. Тоест един човек, да кажем, има един тип детство и затова, нали, се е провалил в живота. Друг човек имал същия тип детство, но е успял в живота. Тоест, нали, не е само до обстоятелства. Освен това, нямаме такава линейност, нали, на ниво подсъзнание. Тоест едно събитие да води до една причина. Ние сме съвкупност от неизброим брой обстоятелства и сюжети. Но отношението ни към света е формирано, то е формирано към миналото, е определящо за това как ще приемем и бъдещето. И в този смисъл, нали, това предопределя и нашите усилия, и нашата настройка, и нашия успех, ако щеш, и нашата възможност да срещнем някой. И всички тези неща. Мисля, че много по-освобождаващо и много по-близко до реалността е, че нашето минало не определя нашето настояще. Нашето настояще определя нашето минало. В момента, в който ние имаме вече прозрението, ако щеш, развитието, етапа, в който сме стигнали да погледнем по друг начин на миналото си, то вече не е същото. Съответно няма да е също и бъдещето, тъй като имаме нова настройка и нов подход към него в живота. Така че това дълго предисловие да кажа за децата. Това е въпрос, не съм го забрал. Но родителството е най-важното нещо в началото на детския живот. То остава важно до края, но все по-назаден плат трябва да остане родителя, за да може след, нали, пълнолетие той да бъде просто, нали, човек, който е изградил детето, а не се грижи още за него. Тоест, нали, но най-важно в началото е родителската роля, тъй като детето през родителя, през майката на първо място преживява света и се запознава с него, лека по лека навлиза другите фактори, социалните, другите хора, освен майката и бащата, другата част на обществото. Това стават също фактори, които го оформят. Тоест, ние се възпитаваме от семейство, от средата си и от широката среда. И вече от медиите, които са най-широката среда.
социалните и всякакви други. Така че неотменима е ролята на родителите. Пак казвам, особено в ранна възраст, но там ако пропуснеш по-нататък, нали, трябва да компенсираш страшно много грижи, нали, по друг начин да създаваш тези неща. А какво трябва да направят родителите, за да не пропускат? Според мен това е един от най-важните въпроси и старите, така предишните общности някакси интуитивно са намерили правилния тип поведение. Говорим за традициите. Всички традиции са създадени, са оцелели, не създадени, а са оцелели, защото са вършили работа. Защото никой от нас не знае как да възпитава или как да върви през живота. Ние се учим в движение. И ако трябва всеки от нас, стъпвайки на тази земя, сам да открива топлата вода, това няма да има развитие. Тоест, ние използваме опита на общността. На другите. Това са традициите. И традициите са били това нещо, което е останало точно защото е дало някакъв резултат. Те така се възпитават детето. Както правиш, то така и така, нали, ще постъпва. Колкото по-племенни сме били, толкова по-правилни и здрави са били традициите. Колкото повече се глобализираме, по-трудно става, защото човек се развива в малка група, т.е. в група, в която всеки член на общността има значение за всеки друг член от общността, т.е. такъв тип връзки, близост. Т.е. в един град 1000-2000 човека, 10 000 дори, всеки познава други и там има друг тип отношения. В тълпата, вече отвъд голямата група, там вече се губи личната връзка, личния контакт, там се губят и традициите за нещата. Там има анонимност, там се развият с лекота пороците, там с лекота се губи всичко. И така нататък. Но понеже толкова важна тема, не знам, просто е съвпадение, но в момента аз работя точно върху за мен е много важен проект и книга, нали, която се нарича Развитие на човека по златното сечение, тъй като има конкретно за мен, аз съм се убедил от толкова години работа и затова съм решил сега, когато се чувствам подготвен, да го споделя, нали, с по-широка аудитория. Публика, аз съм водил така спорадични лекции на тази тема, но ние имаме начин, имаме как да кажа, блупринт, имаме схема, отпечатък, да, имаме доста добри насоки, как принципно във всеки период на развитието на детето, принцип как да подхождаме. Тоест прямо всяка година? Всяка година на те. Вече това са различни цикли, които са. Но ние трябва да се дадем сметка, че ние имаме различни същности. Нашата личност е създадена от различни същности. Ние имаме физическа, материална, духовна и социална същност. И да кажем, всяка от тези същности и умения се обслужва, да кажем, нека да го кажем опростено, от различна част на мозъка, да кажем, менталната ни всъщност естествено се обслужва от структурите на мозъка, които обслужват съзнателните процеси. Нали. Духовните, където са сферата на информацията, въображението, творчеството и така нататък, се обслужват от друга, нали, част на мозъка, дясното полукълба, условно казано. Социалните части също, нали, физическите умения по друг начин. Възпитанието означава в подходяща възраст да създадеш условия на детето, така че да развие тази същност от него, която има резон да се развие в този период. И всъщност, ако разгледаме успелите, здравите общности в исторически антропологичен план, те интуитивно са следвали тази същата схема, независимо как се наричали. В този период детето така има нужда от такива грижи, в този период от такива, в този период от такива, когато порасне от такива. Не случайно в целия свят, във всички култури, горе-долу на една и съща възраст минават всички тези поведения към детето. В една и съща възраст има инициация да стане мъж или жена и така нататък. В една и съща възраст се учи на битовите неща, на умения и така нататък. В една и съща възраст, още по-рано да кажем, се учи на ред, на дисциплина и всички тези неща. Колкото по-рано, колкото в по-подходящ период искаш дадено качество да научиш, да влееш в детето чрез възпитанието, толкова по-лесно става, ако това е подходящия период. Така че има много детайли, нали, които аз ги мисля и ги знам в конкретика. Въпросът е, че тук формата ще се промени и затова няма как да... Мисля, че не е подходящо да задълбавам в тези детайли сега.
ще направя всъщност едно отклонение от темата на разговора за любовта, но темата ми стана интересна. Понеже ти спомена, че в различни етапи, нали, детето или вече юноша си сформира и представата за себе си и за пол, принадлежност. И понеже в момента, особено така от Запада Америка, и става много популярно това с различните джендери и така нататък. И много момичета искат да станат момчета и обратното. Според теб в тези случаи какво се е пропукало, че се е получило така, че едно момиче да иска да стане момче или едно момче иска да стане момиче? В цялата човешка история е имало определен процент хора, които се чувстват, са имали да кажем, половите белези и самоусещане на другия пол. Тази човешка история, те са един минимален процент. Има ги тези неща. Смисъл, естествено, че ги има. И винаги ги е имал. Чете човек литература, стара, древна, вижда, че нищо не се е променило. Това да е толкова популярна тема в момента е въпрос на много широка темата. Тя е широка, колкото примерно още концепциите на Маркс и Енгелс, нали, на техните съвременници. Въпросът е такъв, че това е политика. То е политика, която пропагандира поведение, което обслужва повече властта и маркетинга, отколкото личността. Защото унифицирането, размиването на граници между мъж и жена, между бяло и черно, размива границите между добро и зло, размива границите между правилно и грешно. Нашето съзнание не е способно да мисли абстрактно. Нашето подсъзнание може да преживява абстрактно нещата. Нашето съзнание може да мисли абстрактно. То може да мисли само в плюс и минус. Да и не. Черно и бяло. Няма нужда да убеждаваме хората. Нали, това е функцията на съзнанието. То има критично, защото или е така, или не е така. То е двоично, то е бинарно. Няма как да бъде иначе. В момента, в който се размият тези граници, самото съзнание става нестабилно. То става объркано, то става хаотично. Съответно, то няма висока вече способност за критичност. То е лесно манипулируемо, то е лесно внушаемо. Хората стават потребители не само на стоките и на услугите, стават потребители на идеологии. Щастливия и здравия човек и така спокойният с себе си човек без вътрешни конфликти не е добър потребител. Човек, ако няма проблеми, той няма да потребява нищо. Това, което говорим, щастие, тогава нямаш нужда от нищо. Здраве, тогава нямаш нужда от лекарства или от лекар. В момента, в който ти внушава, че си здрав, трябва да взимаш лекарства, вече не е вярно. В момента, в който ти внушават, че ти си нещо различно от природа, ти вече си объркан. В пубертета естествено, че тогава с тази експлозия на хормоните, които става една много важна трансформация в тялото, физиката и мисленето на детето. То започва от дете да става възрастен. И вече е в един вътрешен конфликт. Аз момче ли съм или мъж? Или аз момиче ли съм или жена? Тъй като вече започва да преминаваш, нали, от детството към възрастта. Нали, чисто хормонално и тялото се променя. Ти се видиш в огледалото и не си ти. Вече е някой друг. Не си детето, което е било. Това е достатъчно голям конфликт, който трябва да бъде адресиран правилно, трябва да бъде правилно насочена енергия, трябва да бъде правилно възпитан, за да може ти от момче, примерно, което в момента е несигурен юноша, да станеш сигурен мъж. Както е момиче, което е било прекрасно момиченце дете, сега е несигурна девойка, която трябва да стане стабилна и сигурна жена. Когато към тези конфликти добавиш и други, не само дали си дете или, нали, възрастен, или си мъж или жена или нещо друго, или безброй някакви други пол, а не само пол, но някакви други същности, това е достатъчно условие за да се все повече и повече вътрешни конфликти. Според мен това поведение не трябва да се насърчава. Има хора, които, както казах, не са предразположени генетично, да, и окей, нали, смисъл, те не са имали проблеми, няма и да имат, нали, смисъл, те са част от обществото. Но в момента, в който това вече е мода, защото за съжаление това е социална мода. Аз се дам сметка на всичко, какво ще каже, какво не каже, това въобще няма никакво значение. Човек трябва да има право да казва, което мисли, защото ние живеем в условия на абсолютна цензура. Това е, който не го забелязва, значи не вижда. Смятам, че
Изключително важно е да споменем, и това аз по никакъв начин не го мисля за теория на конспирацията, защото е маркетингов тренд. Цялото нещо е, че има борба срещу тестостерона. Това не е борба срещу мъжа. И жената има тестостерон и той е полезен за здравето. Просто други количества, други пропорции. При мъжа определящ. Като се проповядват абсолютно, нямаше нищо общо с науката, теории, как тестостерон или това поведение е отговорно за агресивност и за всякакви такива неща. Напротив, между другото, правени са експерименти в шимпанзета, които са най-близки до нашето социално поведение. Да. Алфа и бета има. Тоест, алфата с тия, които контролират всичко, бета. Между другото, не знам дали знаеш, алфа шимпанзета не са най-силните, не са най-едрите. Не, това не го знам. Не. Най-силните, най-едрите са бета. Алфа са тези, които могат да създават най-добри социални контакти, които могат най-добре да манипулират аудиторията. Бета, най-силните, силоваците един вид, носят храна на алфа. Са правени експерименти, даване допълнително тестостерон на как се пада, бета, тета, на третите, които са там, на АБЦ, на третите шимпанзета в иерархията, за да видят те с повече тестостерон какво ще станат. Дали ще почнат да се бият с бета и с алфа и ще искат първо място или нещо друго. Всъщност не се случва нищо такова. Те не започват да търсят по-висока позиция, а започват да потискат тези, които са под тях. В смисъл такъв, че се опитват все повече и повече да запазят статута си. Тоест, те си държат на статута, на намерението, на положението, на ситуацията, т.е. имат някаква критичност. Те са трудни да ги пречупиш. Те нямат амбиции да са повече от това, което са. Yeah. Това е много добра метафора за нашата общност. Всеки от нас в огромната ни общност е приел позиция. Аз работя това, аз правя това, аз съм такъв. В момента, в който премахнеш, нека да го кажем така, общо тестостерона, този тип поведение, и то не е само метафорично, то е биологично, защото силата на ръкостискане при мъжа 80-те години била 120 кг, в момента е 80. Силата на ръкостискане при жената 80-те години е била, мисля, че беше 70 или 80 кг, сега е 60, т.е. намаля и при мъжа и при жената, което означава, че намаля тази вътрешна настройка за борба, за критичност, за отстояване на позициите си. И ние ставаме все по-манипулируеми, защото който е маркетинг, защото политиката е маркетинг, общо дето на идеи. Защото, когато ти кажат, купи го това нещо, много ти трябва, ти можеш да имаш критично да кажеш, всъщност това не ми трябва. Но в момента, в който нямаш тази настройка за конфликт, за конфронтация, за да запазиш своята земя и тези неща, ти се съгласяваш, по-малко критичен си, така и гласуваш, така и се примиряваш с очевидните лъжи, които те управляват. Да, т.е. ние можем да заключим, че доста хора трябва да се развиват всъщност критичното мислене и всъщност да... Ние сме длъжни да имаме критично мислене. Да. Защото без критично мислене това е едно, че в смисъл една антивирусна програма, която всъщност пуска всеки сайт без да го проверява. Аз ще се върна на темата за любовта и за децата, за да обобщим. А можеш ли да ни кажеш с няколко изречения, като синтез на най-важното, как родителите могат да запазят, какво могат да направят, за да запазят и да развият любовта в едно дете? С няколко изречения. Най-важно. Понеже ми е актуална темата, аз ти казах, това много схематично ще кажа някои неща. Между първата и втората годинка, когато стане една годинка, детето се ражда. Първият период на детето, първата година от живота на детето е до 3-я месец след раждането. 9 месеца в утробата и 3 месеца след него. Тогава той е в безусловната си фаза. Т.е. няма развита кора, няма съзнание, няма нищо. Бебето се възприема като полева структура, то няма енергията да се преживее като самостоятелно, още няма енергията да се преживее като аз, то е част от цялото, от всичко. И съответно
Тогава, да кажем, препоръките се майката да го държи постоянно притиснато до тялото, защото то възприема резонансно света през топтенето на сърцето, през млякото, през окателния рефлекс, през рефлексите и през комфорта и топлината и храната, която получава. Ако в този период, да кажем, то получава всички тези неща от дойка, бавачка, има склон да се привърже към нея, защото в този период любовта е безусловна. Всичко е безусловно, защото още няма условни рефлекси, условни поведения. Така че ако има някаква препоръка за първата година е това, да кажем, и всички култури са го правили. Те са носили бебета привързани с шалове до тялото си, защото то просто ще бъде травмирано, ако се усети като единица, като нещо. След третия месец започва да се развие кората на мозъка, започва да се развие лявото полукълбо, тогава за първ път бебето има усещане за аз. Вече започва да различава аз и всичко друго, и всичко останало. И тогава почва да се формира съзнанието. В съзнанието се формира, когато почва да разпознаваш граници. Аз съм до тук е нещо друго. Това е границата на стола, това е границата на микрофона. Съответно трябва да се играе да пипа и да държи твърди играчки, за да може да усеща граници. Това му помага да се развие мозъчната кора. Тя се проектира в дланите и стъпалата. Те трябва да се масажират, те трябва да се активират, тъй като това спомага за развитието на мозъка, слухателния рефлекс и чувствителността на устните подпомага това нещо. Да бъде приглушена светлината, да има нови стимули, обаче меки, нали, за възприятие и така нататък. Да кажем, това са препоръките. А след първата година, защото тогава то започва да разпознава себе си отделно от света. След първата годинка идват първите социални поведения и способност за социално развитие на детето, когато след първата годинка започва да разпознава отношения. Тогава вече всичко не е безусловно. Ако ти му се скараш или викнеш, то ще се почувства зле. Това вече е условие. Ако му се усмихнеш, то ще се усмихне. Това ще вече е условие да се усмихне. Той зависи от поведението, което означава, че почва да разпознава отношения. И в този период трябва да му се демонстрира колкото може повече любов, повече чувства и емоции между майката и бащата към него самото. Нали? Трябва да има мекота. Това е първото социализиране на детето след първата годинка. От първата до втората годинка и то не трябва да бъде пропуснато. Тогава социалното е като символ на социалното е водата, като свързваш елемент. Тя е мека, тя се нагласи към всеки, отношенията са близки до водата, те вземат съда, те оформят брегове и така нататък. Водата обаче се разлива навсякъде, ако няма брегове, нали? Тоест, в тази възраст е най-правилното и най-подходящо детето да почне да чува и да разбира не. С поглед, с жест, с това, като тръгне сам да го обърнеш, нали? Тъй като същността на детето е да си търси границите и ние трябва да му ги покажем. Защото ако не му ги покажем ние, тези граници ти започнеш да му ги показваш здравословните, безопасни за него граници, това няма да бъде травмиращо преживяване за него. Напротив, то ще може да бъде структурирано тук нататък, ще знае да или не. Защото всички отношения се базират на граници, на разпознаване на граници. Ако някой ти говори на 2 см от лицето, навлезе в тия пространство, няма ти е много приятен, ти няма да искаш да го видиш, няма да имаш отношения. Или някой ти звъни нон-стоп или прекалява, не разпознава граници. Така че нашите отношения се базират на разпознаването на границите. Тоест, за да имаш отношение с един човек, трябва да нямаш отношение с други, примерно. Това също са граници. Или за да бъдеш в тази среда и тази общност, трябва да не си в друга. Това пак разпознаване на граници. Така че за това казвам, че във всеки период има правилно поведение, препоръка за родителите, които ако на време бъдат изпълнени, днес не могат да бъдат компенсирани в последствие с много повече усилия, с много повече трудност на нещата. И ние трябва да имаме грамотност относно родителството. Това е най-важното нещо. Защото в момента ние имаме поне 2 поколения, които са жертва на либералното мислене, на ултралибералното мислене, което казва, оставете ги, те най-добре знаят кое е добро за тях. Оказва се, че не е така, просто защото ние не можем да не използваме опита на предишните поколения, кое е добро и кое е лошо. И децата не може да ги претоварваш с тази отговорност сами да знаят кое е добре за тях. Нашата работа тогава каква е като родители? Да абдикираме. Или да ги възпитават психолози или някой друг. Нашата работа е задължителна. И тъй като имаме вече изпуснати поколения либерал, които са при мен и колегите ми на терапия, много от тях. За това нещо. Ние сме длъжни в момента да възпитаваме бъдещите родители. Тоест децата трябва да бъдат възпитавани от сега като бъдещи родители. Тоест самите трябва да имат здраво виждане, здрави традиции, защото
ако някой каже, че в момента нещата, отношенията, обществото ни е здраво, или е сляп, или просто има интерес да го каже. Да, то се получава. Сега просто си анализирам един контраст, защото същевременно ролята на родителя е изключително важна в сформирането на детето, но същевременно, ако примерно детето е пораснал, възрастен и ти получаваш влияние от всякъде от средата, може да си промениш средата, отделяш от родители и започваш да осъзнаваш, че имаш някакви дефицити или както е популярна думата, която много лайф коучове, психотерапевти, може би психолози използват травма, необработена травма и така нататък. Всъщност ти можеш да промениш пропуските на родителите си. Естествено, че можеш. Да. Естествено, че можеш. Пак казвам, ние не сме пленници на миналото си. Да. Ние може да сме продукти от това, но означава, то е непроменимо. Естествено, че средата ще започне да ни влияе. Тя трябва да започне да ни влияе, защото иначе ние ще бъдем в инкубатор с едно гледани. Извън средата. Само семейството. Саксия. Средата неизменно ще започне да влияе. И затова ролята на родителите и възпитанието е преди още да навлезе средата, преди детската градина, преди училището, да са създали критерии коя среда е добра и лоша. Коя среда е здравословна, която те развива, която ти помага да правиш отношения, която ти помага след време да станеш самостоятелен, а не зависим от средата. И така че това са най-важните неща. Ти не може да възпиташ дете, трябва да възпитаваш поколение. Това вече не е работа на семейството само. Да, ти спомена всъщност, че аз не успях да разбера дали вече си написал книга на темата, те първа предстои, защото на мен също ми е много интересно. Аз смятам, че това е изключително важно нещо, за мен е ясна концепцията, аз съм споделил, разпознал съм, тя е непозната широко на психологическата общност. Смело да кажа, че тя е и традиционна и оригинална като представяне. Водил съм семинари, обявени са и семинари за това, но понеже е трудоемка, съм нямал време да го стопя, пък ми е трябвало време, за да може да олегнат нещата. Но смятам, че може би на последния финал смятам, че до около месец-два може би ще бъде на бял свят. Ще бъде издадена и ще бъде достъпна. Ще бъде достъпна и тя не само в България, тъй като това е универсална концепция, тя не е българска. Просто така, че смятам така един голяма част от ресурса и времето ми да бъде в тази посока, защото смятам, че е много важно. За мен това е наистина важно като мисия. Да, на мен много ми хареса методите и техниките, които ти спомена всъщност, че във всяка една година на детето то започва да сформира различни... Това не случайно концепция се нарича като развит на човека по златното сечение, но това вече, без да го има визуално, не мога да го разкажа и да го обясня, защото ние имаме възрастови периоди, които трудно е, няма да мога да го обясня така, само ще объркам нещата. Можеш ли да издадеш в книгата до коя година? Човешкият живот... Нека да го кажем така. Златното сечение е функция, знаем за него, смисъл математическа, която всъщност се нарича така божествена пропорция или златно сечение, защото като модел се среща навсякъде в микро и макрокосмоса. Навсякъде. В човека, в растенията, в природата, в вълните, в движението. В смисъл това е пропорция. Тя е 1,618 и се представя по най-различни геометрични начини, като спирала, като триъгълница, като какво си, без значение. Тя е поредица от числа, в която всяко число се получава от сбора на предишните две числа. В началото на 16 век, Фибоначи, италиански математик я постулира, но той казва, че той е научил от източници пътувания. Но тази безкрайна поредица от числа, всяко число е сбор от предишните две. Тоест 0 плюс 1 прави 1. 1 и 1 прави 2. 1 и 2 прави 3. 2 и 3 прави 5. 3, 5 прави 8, 13 съответно, 21, 34, 55, 89, 144 и така нататък, 288 до безкрайност. Човешкият живот се разглежда в 12 цикъла до 144 година, т.е. до 12-то число на Фибоначи, 144 като възраст. Т.е. всяко число е определена възраст, която минава през определен сегмент на социалното, физическото, менталното и духовното, което имаме в нас. По 3 пъти минаваме през всеки от тези
периоди в живота си. Нали. Те се припокриват на ново ниво, спираловидно, и дават така идея, нали, кое си пропуснал, кое може да наваксаш, нали, от дете на възрастен. А се разглежда до 12 число, до 144 години, защото ние предишното число 89, т.е. нашите възрасти са до 3-месечна възраст, това е сектора 0-1, до 1 годинка, 2 годинки, 3 годинки, 5, 8, 13, 21, 34, 55, 89, 144. А ние знаем, че има биологически потенциал да живеем след 89 години. Да, особено с напредването на медицината. И преди е било така. Човек е единственият бозайник, който не живее в пълнота биологично заложения му потенциал за живот пълноценно. Всеки бозайник, неговата продължителност на живота е 10 пъти възрастта, на която придобива полова зрялост. Тоест, ако котката, да кажем, на година и 2-3-5 месеца и половина придобива полова зрялост, 10 пъти повече живее. 12, 13, 15, 16 години, средно аритметично. Хората придобиваме по-възраст 13-14 годишна възраст, т.е. поне 10 пъти трябва да имаме потенциал отгоре за живот, като всяко друго живот. Нали? Така че нещата са структурирани, те са прости, те не са в противовес с никоя друга психологическа концепция, просто по друг начин обясняват. Според мен е много по-приложимо и за възпитанието, и за развитието, защото възпитание означава като родител да създадеш подходящи условия за развитие на тази същност от личността на детето, която в момента има ресурс за развитие. Както споменахме за социалното, за материалното, за менталното и така нататък. Реализацията на възрастния човек вече означава в съответния период от възрастния си живот да приложиш това, което е подходящо. Има период, в който трябва да учим, период, в който трябва да реализираме себе си като бизнес, като семейство, период, в който трябва да даваме. Да, това е много интересно. И период, интересно. в който трябва да присъстваме само. Така че има смисъл, логично е, не е мистично, не е езотерично, просто друг начин на разказване на нещата, който според мен за мен е много, много полезен, много лесен и графичен за разбиране на смисъла, логичен, мисля, че никой няма да намери противоречие в него. И може да бъде приложим и за професионалисти, и за родители. Тоест, нали, за мен това е важна тема в момента. Очакваме с нетърпение и с интерес книгата да излезе. Да. Мен е много интересно, специално и за децата, защото на мен ми предстои важно, този период и това изключително много би им помогнало да разберат. Затова казвам, ние трябва да възпитаваме родители в момента. Да. Това е нашата обща задача, трябва да бъде на обществото. И родителите да осъзнаят каква е тяхната роля и че те имат роля и трябва да носят отговорност, когато всъщност правят деца. Трябва да има много ясно разбиране, за да не се лутат между теории. Това е цялото нещо. Да. Защото има страшно много теории. Има много теории, които звучат много добре, само че имат нулева стойност практическа. От друга страна има практики, техники, традиции, нали, емпирично открити в света, които може да не може да ги обясниш, но вършат работа. Даже да няма теория за тях. Да. Така че, благодаря ти. Аз мисля, не съм предвиждал това нещо, но то си влезе естествено. Да, много е интересна темата. Сега за финал, ако ми позволиш, аз бих искала да ти задам няколко въпроса за любовта, свързани с теб и с твоят личен опит. Как се е променила от теб представата за любовта през годините, от най-ранна детска възраст през юношеството и вече в по-зряла възраст? Глобален въпрос. В детството ми със сигурност беше много романтична представата за любовта, тъй като аз много рано започна да чета. Аз на 4 годинки четях, никой не ме е карал, просто ми беше интересно и четях. И съответно съм чел най-различни книги. Сам ли се научи да чета? Сам се научи да чета. В смисъл с помощта на дядо ми, баба ми, не смисъл, но никой не ме е карал. Просто ми беше много близко. Аз първи клас бях прочел много книги вече като отидах. И съответно обичах като всяко дете приключенски книги, романи, рицарски. Си спомням първите книги, които съм ги чел, така че детската представа за любовта може би е най-близка до реалната любов и затова е била дълбоко чиста и романтична. След което естествено съвсем откровено в момента, в който мина от дете, нали, вече минах в другия период за възраст,
някакси любовта беше, как да кажа, беше припокрита по-скоро от други чувства, емоции и страсти. По-скоро страсти. Нали? Защото един период, в който искаш само да взимаш, искаш да се доказваш, да взимаш, да бъдеш навсякъде. Нали? Смятам, че това е неизбежен период за един нормален човек, мъж или жена, здрав под различна форма, естествено. Има по-здрави форми, има по-нездрави. Не мисля, че не знам, някак съм оцелял след този период и след време някак си започна да разпознавам, според мене, любовта като това по-ценно нещо, което е по-важно от тебе. И съм щастлив, че някакси, защото аз смятам, че е въпроси на късмет и съм щастлив, че имам късмета да имам хубаво и здраво семейство и любов и така. Това, че си избрал като професия психотерапията и хипнотерапията, помогна ли ти да по различен начин да гледаш на любовта? Не, защото първо не съм я избрал. Тази професия съм минал през как да кажа, младостта им беше 90 години, когато трябваше много други неща да правиш, да избираш просто, дали нямаше го това нещо. Но винаги съм имал склонност към този тип теми и общуване, някакси много естествено. Може би беше най-лесно в един момент, когато вече минавах ранните 20 години, след като минавах и ученето, може би беше най-лесно да започна това да правя. Просто ми беше най-естествено, най-близко. Нямам точно отговор. Да. А коя е най-голямата илюзия за любовта, в която си вярвал? Може би в по-младите си години? Нещо, което се е променило вече към днешна дата? В по-младите си години, естествено, сме имали някакви глупости. Може би най-голямата илюзия е била, тя е била моментна, естествено, че няма любов. След това най-голямата илюзия. Винаги има навсякъде. Въпросът, някой беше казал, че прекалено много време, енергия губим в живота си да търсим идеалните обекти на любовта, вместо да търсим самата любов. Не търсим кога се влюбим, идеалния приятел, идеалния любовник, идеалната жена, идеалния мъж и така нататък, по които ще ни бъдат партньори или ще се обичаме и така нататък. Всъщност, ако човек открие усещането за любовта в себе си, според мен, няма. Тогава той може да го приложи на всеки, където смята, че има нужда от него. Добре, последен въпрос за финал. Какво ви е доказало, че любовта наистина има смисъл? В някакви, може би, трудни моменти. За мен няма смисъл без любовта. Аз не мога да си го представя дори. Какъв е смисъл без любовта? Любовта е всичко. Тя е смисъл. Да. Ние може да бъдем здрави, може да бъдем доволни, може да бъдем успешни, може да бъдем... Какъв е смисъл на цялото това нещо без да има някой, с който искаш да го споделиш? За мен любовта е само желанието да споделиш най-хубавите неща с някого или с повечето. Знам. Колко хубаво звучи. Надявам се, че и нашите зрители осъзнаха след този разговор колко е важна любовта. Иво, много ти благодаря за участието за поканата в нашия подкаст. А вие, мили зрители, ако ви е харесал този епизод и нашият разговор, много ще се радвам да се абонирате за нашия подкаст Мета човек и да ни подкрепите. И очаквайте следващата седмица нов епизод. Също така искам да ви напомня, не забравяйте да обичате любовта, най-важното и най-прекрасно чувство на света. До нови срещи!